а, собствените преработки можем да променим света. Ами, нали знаете, че за да видите някаква промяна в света, трябва да започнете с самите себе си. И защо е така? Защото системата, която искаме да преборим, винаги нещо чрез борба, винаги ще срещне съпротива. Каквато и да е система, дали е системата вкъщи семейството, дали е система приятел, всеки от нас е отделна система някаква. И ако гледаме пък по-глобално, това е натрупване на много вярвания, на много история, на много години натрупване и тук така нещата няма да станат. Затова, когато човек иска да види някаква промяна, точно той трябва да започне с себе си, тъй като променяйки себе си, той маха от себе си много програми. Програмите наистина са много. И махайки програми, той чрез самата енергия, просто невронните връзки, които му се образуват в мозъка, може да повлияе на другите хора, когато те общуват с него или дори когато са край него. Това е физика. Не, всичко е физика, но някои просто искат да му дадат по някаква мистика, което също е илюзия. Няма мистика тук, има физика. И виждам, че много хора започнаха да вървят по този път към себе си, което е прекрасно, което е чудесно. Това е пътят. Това е пътят, ако искаме да видим наистина някаква промяна позитивна навън. И много хора сега се пробуждат, са в процес на пробуждане или вече се пробудиха, но има разлика между осъзнаване и пробуждане. Пробуждането е вече отговорност, тотално приемане на нещата, каквито са и тотално приемане на своята лична сила и мощ.